Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран за природосъобразни рецепти. Ще ви представя рецепта за много хубав сок от грозде и магданоз. Той ми е специално препоръчен и сега ще имам радостта да ви го представя. За целта запрятам ръкави и как ще направим сока. В минали предавания съм ви показвал как може да направим сок, използвайки сок или мляко от ядки или нещо друго, използвайки една финна цедка. Сега ще ви покажа един друг способ. Така, за начало взимаме гроздето и почваме да пълним блендера. Затваряме блендера и блендираме. Готово. Сока от грозде е до някъде готов. Сега добавяме магданоза. Така, за по-лесно смиване. Сега отново блендираме. Този път повече, за да може магданоза добре да се смеси на кълца и после да извлечем сока. Готово. С блендера свършихме работата до тук. Следващото е да прецедим. В случая ще използваме ето тази цедка и тази купа. Сега започваме да изливаме. И обикновено тук използвам лъжичка, с която в случая ще използвам черпака. Започва ето така да разбърквам и отдолу потича течността. Уханието е чудесно. Свежестта на магданоза. Така. И така сега ще бъркам, докато по-голямата част от течността слезе в долната купа. Ето, вече тук остана доста по-гъста смес. Това са семките на гроздето и магданоза. И така сока се изцежда все повече и повече. Не знам дали, ето може да видите, почти започна да остава само суха пулпа. Готово! Ето може да видите, останаха така доста сухо. Това още може леко да се изцеди. Разбъркваме. Получи се една чудна течност. Готово. Сега дегустацията. Уханието е много, много хубаво.
На мен този сок много ми харесва. Гроздо е доста сладко. Много е сладък сока, а магданоза придава една чудна, чудна... едно чудно настроение. На здраве, всичко най-добро, до нови срещи. Пожелавам ви да експериментирате, да опитвате здравословни сокове и ястия, да ги споделяте, да се радвате и всички заедно да следваме разумното и доброто вложено в нас. До нови срещи!